награди, а това зависи само от едно, от вашите усилия от тук нататък. Знам, че ще получите много хубави подаръци за Коледа. Желая ви сред тези подаръци да намерите време да кажете благодаря на мама и тати за това, че ви подкрепят във вашите усилия, за това, че са заедно с вас тук. Аз искам да благодаря на един много специален човек, на Цвети, за усилията, за това, че работи с толкова любов с вас, за това, че събра днес толкова много усмивки в този салон и да й кажа: Цвети, ние сме с теб. Успех! Благодаря!